Здравейте, мили лъвчета! Продължаваме четенията с вас. Имайте в предвид, това е общ разклад и не винаги ще резонира с всички, затова вземете което резонира с вас, останалото оставете за този, за когото е предназначено. Освен това, ако искате да погледнем нещо лично свързано с вас, с ваша ситуация, може да ми пишете тук в TikTok или да ми пишете каза, не да звъните, на номера, който съм оставила под профилната си снимка. И на двете места ще ви изпратя условия и цени за четенията. И така, мили лъвчета, виждам при вас, че доста от вас се е наложило да превъзмогнат себе си, да погледнат малко напред в бъдещето и да излязат от ситуация, която е била доста токсична за вас, доста нетипична за вас, да сте отчаяни или нещо такова, но опитвате се да загърбите това отчаяние и да продължите напред. Има нещо, което много ви е наранило, нещо, което ви е накарало да оставите да оставите някакви надежди, които сте имали. Може би са свързани с някого или с някакво работно място. Вземете го както резонира за вас. Но определено тук пред вас излиза възможност. Ако все още не е излязла тази възможност, очаквайте съвсем скоро това да се случи, за ново стабилно начало. Говоря така, защото не мога да ви кажа и да ви потвърдя дали това е в емоционален или чисто бизнес и работен план. Вие си знаете, според вашата ситуация, но тук предстои ново начало пред вас и то доста стабилно. Защо си мисля, че е свързано повече с работа? Защото виждам тук доста пентакли, които са свързани точно с работата ви, с имущество, с придобивки, с материално и то в доста добро състояние. Доста добро, доста така подобряване на финансовото ви състояние. За някой от вас това буквално означава нова работа. И пак казвам, ако тя в момента не е излязла тази оферта за нова работа, то съвсем скоро предстои тя да излезе. Да, в предишната ситуация сте се почувствали като жертва, нямате сила вече за да се борите, дали е за човек или за работен интерес. Нямате сила да се борите и затова решавате да погледнете в неясното бъдеще за вас. Доста сте объркани, защото не знаете всъщност какво ви предстои. Но, мили лъвове, вие сте достатъчно силни и достатъчно интуитивни, но вас егото ви води предимно, което въобще не е лошо. И това, което ми показват картите, е, че да, ще има ново хубаво начало пред вас, но вие трябва наистина да се потрудите някак. Виждам, че някои от вас, може би заради този период, в който са били и в който са се почувствали като жертва, че не могат повече, им е трудно да продължат или изобщо да вложат енергия и усилия в нещо друго. Но, повярвайте, това ще си заслужава, наистина. Възможностите пред вас са доста, а това, което не виждате, мили лъвове, е... Трудно ще излезете от тази ситуация, която се е образувала около вас, около този край, около този финал, който сте сложили. Трудно излезете от там, но не невъзможно. Това, което ми се показва, че сте доста объркани, не знаете на къде да поемете. Има и вътрешен конфликт във вас. Може би дали сте взели правилното решение или не. Но в крайна сметка виждам, че ще празнувате успех. Така, към момента не мога да ви кажа, ако говорим за емоционално състояние, не мога да ви кажа, че то ще се подобри, че вие сега веднага ще срещнете любовта на живота си, но тук пред вас се отварят доста пък интересни запознанства, комуникации, които могат да доведат до едни много хубави интимни моменти във вашия живот. Виждам, че да, има тук едно разбито сърце, което стои на средата точно на картите. И вие сте до него, но
В крайна сметка, доста забавления. Внимавайте с алкохола или с някакви такива вещества, имайте в предвид. Да, ще имате възможност да се позабавлявате, така да го кажем. Вие сте умни хора, разбрахте ме какво искам да кажа. Добре. И като казах, че пред вас не предстои сериозно обвързване, тук вече излизат малко по-умешани картите, по-хаотични, но мога да ви кажа, че пред вас има, да, сериозно обвързване. Не знам защо, но мисля, че тук много голяма част от вас, които ме слушат, са мъже. Има сериозно обвързване пред вас и той е с човек, когото не познавате. Не е с човек, който познавате. Но това е грижовен човек, който е сложил край на всякакви глупости, на всякакви смисъл забавления, не забавления, на всякакви токсичности. Това е човек, който е блокирал вече тези неща. А вие изглежда имате нужда точно от това, мили лъвчета. Но това е в един период, може би след април месец. Говорим за след април. До тогава очаквайте едни забавления, едни така да се поизлекувате, може би, от ситуацията, която сте били в момента, ако говорим за обвързване. А дори да не говорим за обвързване, както казах, пред вас има ново предложение за работа, което ще е доста по-стабилно, така че да. Не винаги преминаваме през много приятни периоди в живота си, но винаги трябва да помним, че това са само периоди и като всеки период те преминават. И идват и щастливи дни. И така, това е което имам за вас, мили лъвове. Надявам се да съм била полезна и ви желая успех!